Вече трети ден на малко летище край Русе можете да посетите първото по рода си в България училище за управление на радиоуправляеми хеликоптери. Учител е Гари Роландс, който има 27 години стаж като пилот и инструктор. Той определя това хоби като новия спорт за България. През миналата година русенския клуб беше домакин на първия национален турнир за радиоуправляеми хеликоптери в България. Снимки от състезанието са публикувани в тазгодишния априлски брой на най-популярното списание за радиоуправляеми хеликоптери Model Helicopter World. Това е такова хоби моделарско. Дава едно абсолютно спокойствие, една наслада и едно много силно изживяване. Един такъв хеликоптер, той като един часовник. Не го ли поддържаш, просто той в един момент спира да работи. Оказва се, че това не е безопасно занимание. Пилотите разказаха, че перката на тази на пръв поглед детска играчка се върти със скорост 500 км в час. Изработена е от карбон, което я прави изключително опасна. Не само пластмас части, работа с алуминий, с електроник части, имат нужда за контакт от мозък до ръка и оки. Пилотите определят хобито като скъпо, но интересно. Споделят, че няма по-добър учител от Гари Роландс. Той е човек с много голям опит, научи ни на много неща, каза ни работи, които дори ние не сме подозирали, че са важни. Гари Роландс похвали един от пилотите, който владее до съвършенство една от трудните техники. Авторотация с рол. Това е много труден. Много. Инструкторът с хумор споделя, че всеки трябва да е малко луд в хобито си, за да се развива бързо този спорт. Важно е целите, които си поставяме, да са всеки път по-трудни.